Специалистите разполагат с най-модерната техника и екипировка. Идеята е този отряд да помага на гражданите при бедствия, когато държавните институции са затруднени. Ало? Как да реагираме в извънредна ситуация, как да заинтригуваме институциите, как да защитим живота си. Да помогне на хората да си отговорят на подобни въпроси е решил Иван Кристоф и неговия екип. Идеята му е първо да разясни какво се прави, после той самият да реагира с хората си при бедствия и аварии. Може да отреагираме, тъй като виждате, има аварийна кола, имаме АТВ-та, мотори, по-бързи от на полицията. Проектът предвижда сигнала към спецотряда да минава през телефон 112. Оттам екипа може да поема предизвикателства, които включват катерене, труднопроходими местности, планински терени, видеонаблюдение в реално време. Но идеята не е само да имаш добрата техника, особено мощни мотори, а да се тренирам, да се подготвям как да ги караш безопасно, тъй като това си едно оръжие за масово изстрелване. Министерството на извънредните ситуации трябва да реши дали да има подобен екип, който да им помага. За сега оттам мълчат.